Brand new Darcy and Stacey, Tuesday on TLC. Рестото ви. И вашето ресто. Емека след Емека. Ами да, 96% от потребителите на Емек знаят, че тя наистина си заслужава парите. Защото е здрава и не се къса при намокряне. Емека. Изгодна, здрава, мека. About You, woohoo! С минус 20% допълнително на всичко. Отбелязваме 1 милион поръчки. Това са 1 милион от твоите любими модни моменти. И това е един от тях. Благодарим ти, Габриела. Сега е твой ред. Пазарувай всеки един продукт с минус 20% допълнително. Дори вече намалените. Вземи любимите си модели с безплатни доставка и връщане от aboutyou.bg. You fill my heart with joy. Since the day we met, like a kid with a brand new toy. I'm so glad that you're my best friend. I'm smiling. Великденското зайче на Милка те кани да се включиш в търсенето на нежното и вкусно великденско яйце. Милка. Вкусът на нежността. Здравейте! Имате ли киселини? Гавискон образува защитна бариера, като успокоява стомашните киселини за 3 минути и предотвратява рефлукса до 4 часа. Лекарствен продукт без рецепта за възрастни и деца над 12 години. Преди употреба прочетете листовката. Работата свърши. Време е за takeaway.com. Свали приложението. Поръчай хесбургер с безплатна доставка на takeaway.com. Какво правиш? Загубих си баланса. Вземи от моя Doppelherz Lacto Pro. Немският пробиотик за имунитет и чревен баланс. Капсули със специално покритие за защитен транспорт на 4 милиарда гарантирано живи бактерии. Doppelherz Lacto Pro върна и моя баланс. А да дадат нещо вкусно? И полезно също. Doppelherz пробиотик желирани мечета за здрави коремчета и силен имунитет. С 2 мечета Doppelherz на ден си супер защитен. Doppelherz. Немски пробиотици за цялото семейство. Здравей, Оле! Искате ли малка почивка? Насладете се на момента. С забавни игри, много смях и подходяща награда. Да, пингуи! Обичан от всички. Удоволствието от хрупкав шоколад и свежия вкус на пухкав млечен крем. Киндер Пингуи. Обичан от майките. Обожаван от децата. I'm Megan, and this is my bestie, Vanessa. We is big. They're best friends. Ashley and Tina, they're big girls too. Through thick. You gotta move those hips. What hips? And thin. We have a dream of getting skinny together. I need one of these in my bedroom, you know what I'm saying? When we're together, we're a force to be reckoned with. Brand new £1,000 Best Friends. Coming soon on TLC.